Здравейте, приятели! Днес ще видим един трик, който е като отпаковката на този помпон. Трябва самият цвят да се разпъне и сега ще видим този трик. Нали става? Първо си хапна помпончета. И така, приятели. 3, 2, 1. Аз се сказах. Нещо ще бръгна тук. Я, верно. Да. Ще ето тук. Как цветът се разнесе. Ето. И така, приятели, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. И чао всички, до нови срещи!